си говорим за една много интересна тема и тя е нивата на колективното съзнание. Как човек излиза отвъд своя собствен предел, как се разширява. Нашата концепция с доджото е, че айкидо не е само в упражненията, които правим с тялото. Айкидо не е само в техниките, колкото и сложни да са те. 5 нива на колективното съзнание. И всичко започва от първото. Кое е първото ниво? Аз. Нали така? Няма как да има ние, ако няма аз. Второто ниво, ти разбираш, че има други хора около теб. Това са на първо място твоето семейство. След това тръгваш, детска градина, училище, работа, колеги. Нали, имаш и някакъв приятелски кръг, за който се грижиш. Ние сме само една точка. Това е много важно да го разберем. И единственият начин да разширим своето влияние е да се свързваме с други точки. И единственият начин ние да пораснем е да правим хубави неща за другите. Иначе няма как. Иначе ние си оставаме само една точка. И най-малкото направено добро е по-добро от най-голямото ненаправено добро. Нашите братя японци са казали, че и най-дългото голямо пътуване започва с една единствена стъпка. Така че ви насърчавам да правите стъпки към това да израствате, да ставате по-добри от себе си, за да може да служите на другите, да се свързвате с другите и всичко, което давате на тях, да се връща още повече и към вас.